Така, продължаваме. Тук ще правим, нали, новия мъж. О, хора, забелязахте ли, че вече няма такова тук? Има бе. Така го оставяме. Почваме да правим новия мъж. Едно момиче бях видяла, че на мъж е сложила тая коса. Ако я намеря, ще ви покажа. Тая. Така, малко е бил тъмнокож. Така, ето го сегашния мъж. Малко е различен, малко е тъмнокож, но това няма никакъв проблем. И да. Така. Времето изтича, бързо живей, после няма как да си го върнеш, после няма как да си го върнеш. Времето изтича. Хора, извинявам се за моите пещи се уменят. Много бавно зареждам. Да. Сладки животинки. Мамо, тате! Какъв е този мъж? Не, тачи. Ще ми липсва. Какво има, мила? Защо си тъжна? Тачи. Спокойно, мила. Това е баща, че просто отиде да си направи ринопластика. Не ринопластика, ами отиде да си потъмни малко кожата. Айде, спокойно. Така. Така. Айде. Да хапнеш. Така. Айде, мами. Да хапваш. Айде, хапвай си. Ти вече си голяма. Да, вече съм голямо момиче. Да, вече си голямо момиче. Ще сложа тук едно такова, че постоянно искам да сядам в малко е така. Добре. Скъпи. Или това не е било нейния мъж, а е друг. Скъпи.
Да. Айде, време да ставаш. Добре. А? Кой бе, мила? Май съм бременна. С 2 деца вътре в корема. Моля, наистина ли? Да. Ей. Какво има, че харесваш? Може да си бременна от мене? О, да, верно. Но ще имам 2 деца от стари мъж. Спокойно. Добре. Айде. Аз ще отида да си вземам душ. Че? Ти не знам какво ще правиш. Мила, наяда ли се? Да, айде. Оп. Айде да се оправяме за картинка. Ела да ти оправя малко косата, че тя къдрава. Да ти направя прическата. Тин. Добре, малко е така да намажем. Окей. Значи, обличи си. Искаш ли? Това се служи. За детската градина резервно. Какво ще ти сложим? Какво ще ти сложим? Тази ръчка ли? Тази ли? Тази, че е по-такава хубава, като за детската ти градина. Значи, ще ти сложа това. Ще ти сложа пижамата. И памперси ще сложа, храната. Не там, вие ще ядете. Памперси. Трябва да ти сложа един, да. Един, айде. И да, айде шишето ще го вземем. Така, мила. Ще ме изчакаш сама аз да се облича. Да. Мечо, ако искаш, ще вземи който искаш, Мечо. Айде. Скъпи, отивам да карам малкото. Добре. И чао, че шо, нали, да кара. Ох! Не, какво натиснах, хора? Видяхте ли какво натиснах? Те ми падна телефона върху мен и натиснах нещо. Тя закарала и се върнала. Да си облича пижамката. Да си седна. Още не са се били оженили с стария мъж. И затова този е предложил брак. Утре обаче ще пусна да си гледам сериалчето. То ние имаме телевизора, но после ще попея малко. Сега като излезне, може да си направя маска за лице. Знае ли се? Така изкъпах се. Беби. Да, знаеш, че ще влизам. Ако искаш, гледай нещо на лаптоп. Това е за тяло, това е за коса. Ще пусна нещо на телевизора, все пак да.
Ще сложа розовия халат. Халат. Скъпи, ще се правя маска, да не се оплашиш. Няма. Айде тази да се отива. Това. Че телевизора ли се пусна? Да. Минало 1 час. Трябва да махам маската. Така. Супер. И аз ще тръгвам за работа. Айде, аз тръгвам. Или още не. Айде, тръгвам. Те ще се прибират. Чакам 8-9. Било е 8 часа. Те са прибирали към 9:30. Той сега отишъл до магазина и отишъл да вземе малко детенце, защото свършва в 8:30 и тъкмо докато на пазари ще стане и половина. Добър ден! Добър ден! Така ще купа закуски. Хляб, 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 хляб. Чипс, закуски. И такова. Такива. Това ще е 10 лева, моля. Благодаря. Лек ден. Лек ден и на вас. Сега да отида да взема малката от детската градина. Хора, защо видеята стават толкова дълги? Последвайте ме за 9-та част.